Здравейте! Днес ще ви представя моята любима книга Butterfly. За тези, които не са я чели, препоръчвам с две ръце. Аз случайно намерих и втората част на книгата, която е от същата писателка и се казва Звезди. И сега за тази моя любима книга вижте какво съм направила. Ето така. Слагате я в тази прекрасно изплетена чантичка и с нея вече може да отидете на плажа. Благодаря ви.